Повечето трейдъри онлайн показват печалби след като са ги реализирали, без доказателство в реално време. Затова аз малко промених правилата на социалните мрежи. Създадох безплатна телеграм група и документирах всяка сделка на живо с скриншоти в момента, в който се случва. Тази група е за да покажа реална компетентност на пазара, а не да давам сигнали. Между другото, ако някога чуете думата сигнал, бягайте надалече. В света на търговията сигнал е равно на зависимост, а да не говорим, че в повечето европейски държави и повечето световни сигнал е нелегално нещо. От моите 12 години в изграждането на регулирани брокери съм виждал какви ли не неща. Истинската търговия гради доверие чрез прозрачност. Затова, ако наистина искате да успеете в тази сфера, научете се да различавате фалшивото от истинското. Ето един практически съвет за вас. Когато търсите някой, който да ви научи, а не да ви държи зависими, обърнете внимание на модела на информация, която човекът предоставя и как по-точно я предоставя. За да докаже, че е легитимен, той трябва първо да покаже нещо реално и ценно безплатно. Т.е. да ви даде предварително някаква стойност. След това вие сами следете пазара, дали информацията е в реално време и дали зад нея има истинска стойност. Ако се присъедините към моята безплатна телеграм група, можете да следите точно какво се случва на живо. А ако се регистрирате в моята образователна платформа tradeacademy.com, ще ви дам безплатен достъп до моята книга, която съдържа стратегия за търговия с доказана успеваемост с над 80%. Надявам се да ви видя там.